клиенти няма. Хич, да, сега няма. Извинете! Ехо! Нема нито един клиент, няма. Георги, ти за тая ли ми говореше, че била забавка, бе? Най-мразя, като ми дойдат клиенти, базват почивката. Ейш, телефонистката, ще ми даваш ли 2 килограма домати или да върна среща? На теб говоря! Чакай си, после ще ти звънна, че пак някой си изтървал коня. Кажете. Искам да говоря с управителя на този магазин веднагически. Че ако искаш с арменския поп говори. Моля! Такива като тебе от трета възраст всеки